Току-що спряме един пиян рокер. Значи, спираме един полицай и тук спира върначи, кога спира. Или хубава журналист спира, спираме и полицая тук страна, той вика голяма етап, моторът по-надолу такова. Аз си подумам. Обаче се носи бензиноцанте. Какво да кажа? Значи, карам моторът си по така масло, нали, до такова свет. Както моторът искам да си аз така карам и така. Не го е. Защо взимахте завоя на едно шо? Ами, така, но вие не сте достатъчно компетентни между другото и трябва да ви кажа, че на едно шо не се взима завой, а просто на едно коло и тя на него дя лято, как го умееш, така знае. И за малко прискочихте и канавката. Път се получи канавка, прескочили, добре, че сме с каски, аз за това ви кажа, винаги каски да има, иначе чужа той мотористи, и мотористи на едно да стъпиш на мърно, да стъпиш и се подлъжи. Ти пойда, па ги в каси. Така. Така, той каза, че отиде, може ти пойда. Той караше по пътя, пък ви през канавката, панавки през Царевицата. Ами моторът мощен мотор имаше и чрез такто сега дрън, аз да гъби, аз да бъде, това път оставя, го оставя, път така и сега, тук журналистът ме ебара, за такива въпроси, които не са ми много приятни, ама ще го знаем. И как ще извадим мотора сега? Той там, бачи мотор, той 200 кила. И се обърна на братята, бъчето, да кажи, пойда, па го еба и мотора, да го еба и мотора, да го еба. Какво го правя, като ме фърдил, Мотори, колко ще, живот няма, орта, смижи, мотор си карски, пада и няма нищо, То голямо изобретение имате сега, това бензин ли и супер? Ами аз докато карах мотора, 200 грама. Шим на рекика, така, мама да еба. Моя майката карам по една река. Аз заблесах в очите. Ето, няма, изпуснах един завой, аз карам. Изпуснал съм един завой, но не колко завой изпуснах. Тия политици, тия идата мама мъста и другите, колко завой, не разбрах, и да отскача, аз се спуснах един завой, аз кръвтада. Ония са влезли отдавна в кръвтада. Отдавна в мамка и мъртва, защо не могат да оправят тези на пексени, а този парадема няма никой. Те не позабавят. Ама здраве. Така, сказки да не падате. Никога не трябва да падате. Имате и каски, и главите са здрави. И пишките да бъдат винаги големи. Бръм! Това е. Говоря за цяла България. Българите, турци, всички останали. Ние сме на нация, за българска нация, които са влияли. Внимали, преди всичко каската трябва да е на главата, макар че от нея да няма нищо. Каската трябва да е на главата, да го знаете, защото пиш, който удари, здрава работа, няма нищо, щетно за жежко. Моторено, майка, зоба, 4 години, ви, точка може. Внимали, Давай.